Здравейте, приятели! Добре дошли в седмичния GoldenEye Weekly Update. Тази вечер е Jazz Sizzle Night, жива музика, специална грил кухня и разбира се, промоции, които няма да повярвате. Тази седмица някой ще се тръгне с наградата от 75 000 турски лири, а другата седмица е големия финал 1 милион. Точно така, 1 милион, така че не забравяйте да спустите талоните, защото следващия късметлия може да сте вие. И не забравяйте, в момента може да седите в нашите луксозни стаи за само 25 евро. Това е 77% отстъпка. Офертата е за ограничено време, така че възползвайте се. А за тази вечер имаме специално грил меню, за да ви държи в настроение през цялата вечер. Днешното шоу Duet Expose, който ще ни принесе в невероятна обстановка със своите джаз и класически хитове. Давайте да ви покажем. Нашия гранд джакпот, делата не покажа. И IPP джакпота, 100 000 лева. Кой ли ще е късметлията, който ще го граби? И това беше, приятели, от Jazz Sizzle Night за тази вечер, но пригответе се, следващата седмица е големия финал на GoldenEye Mega лотарията. Ще има тегляне за сумата от 1 милион точно в 12 часа, така че заповядайте, играйте и си посетите талоните и присъствайте, защото следващия късметлия може да сте вие. До следващата седмица!